Ако търсиш най-желаната локация за бригада в САЩ, това видео е за теб. Накратко, аз съм Маги и това лято бях на бригада в Щатите, в най-готиния град, а именно Провинстаун. Здравейте хора! Днес ще ви кажа най-актуалните оферти, които имаме за най-желаната дестинация в Америка, а именно Провинстаун в щата Масачузетс. Работните оферти са от всякакво естество, както за хотели, така и за ресторанти, така и за кафета. Има абсолютно всякакви различни. Аз бях миналата година в Провинстаун и следващото лято отново ще се връщам там, като аз работих в хотел на рецепция, а втората ми работа беше в ресторант като бъсър/рънър. Хаузингът ми беше осигурен от хотела, което е много важно да гледате. Така че офертите, които в момента ви покажа, ще са осигурен хаузинг, което е много добре. Нека започнем с първата, която е Харбър хотел. Намира се на океана, много близо до моя хотел. Както виждате, цената за настаняване да живеете в хотела е $175 на седмица, като ще работите като хаускипър за $16 на час. Ocean 193, позицията, която имат е хостеса и бейкър, като имате $17 на час плюс типсове. Настаняването ви отново е осигурено, като плащате между $4200 и $4500 на сезон. Следващото място, което е свободно, е Бей кафе, като те търсят сервитьор и лайн кук, което тук отново имате настаняване. Savory Escape, може да видите колко много позиции дават. Когато настаняването ви е осигурено от работодателя, ви казвам, че не сте много по-добре и си е огромен плюс. Минусът е, че не сте в Провинстаун, а сте в Труру, което е едно малко градче близо до Провинстаун. Round Point имаме позиция бъсър и рънър с заплащане $17 на час, като отново имате осигурено настаняване $75 на седмица. Провинстаун Inn, абсолютно също. Имах приятели, които работят там. Настаняването ви е осигурено, имате $75 на седмица да заплащате за него, като имате коктейл сервер и breakfast cashier, като, както може да видите, имате $75 на час, плюс типсове. Когато ставката на час е толкова ниска, типсовете са в повечето случаи по-високи. Така че не се притеснявайте, ще си изкарате пари. Със сигурност повече, отколкото ще изкарате в България. Лято на 2025 заминах самичко за Щатите, като следващото лято на 2026 отново ще се върна там. В момента имам много актуални оферти, които може да погледнете на сайта. Много е важно, че само записалите се до 25 януари ще могат да бъдат интервюирани, така че ако се чудиш, времето е сега и просто се запиши. Ако искаш да ти разкажа малко по-подробно за моето преживяване в Америка и как аз си прекарах, може да пишете въпроси под това видео, за да мога в следващото да отговоря на тях и да ви разкажа малко повече за моето преживяване и моят опит. Беше ми приятно и чао!